Здравейте! Бихме искали да ви представим Mama Tense My Time, нова генерация Tense апарат, създаден в резултат на 25 годишни разработки и събрана информация от десетки хиляди майки и сътрудничество на опитни акушерки, повечето от които членове на The Royal College of Midwives в Великобритания. Използва същата технология като Mama Tense, но с добавени следните 3 специални характеристики. За да гарантира най-доброто функциониране, Mama Tense My Time е снабден с аларма за правилно поставени подложки. Тя сигнализира, ако контакта на която и да е от 4 подложки с тялото се прекъсне или е под стандартното ниво. Перфектното състояние на връзка на подложките е важно за извличане на максимална полза. С функцията контрол на силата на стимулация може да увеличавате мощността на малки интервали, което е много по-удобно от обикновените Tense апарати. Дневникът при раждане ви позволява да наблюдавате продължителността и честотата на контракциите, като измерва всяка една в секунди и показва времето между тях, предоставяйки безценна информация на вас и вашата акушерка.